Общо 3 фирми проявиха интерес към централния плаж на Бургас. Неговите близо 47 000 квадратни метра са оценени на 127 031 лева с ДДС. На търга с тайно наддаване се явиха двамата кандидат-концесионери при разглеждането на документацията от комисията към областна управа. За решението пристигна и третият. Неговата оферта бе с близо 100 000 лева по-висока от останалите, което е определящо при решението в чии ръце да попадне ивицата. Според другите двама кандидати обаче, печелившият и техен конкурент е допуснал съществени пропуски в документацията. С това становище не се съгласи комисията от експерти към областна управа. По отношение на нашата работа като комисия мога да кажа, че и сега още един път си проверихме работата и смятаме, че абсолютно перфектно се справихме с оценката на критериите. Ние смятаме, че основание за отстраняване на кандидати от тази процедура няма. Документите и схемите им отговарят на изискванията на закона и на тръжната документация. Сега, онова, което се каза, че едната от схемите не отговаря на закона, не го споделям по простата причина, че в текстовата част на същата тази схема фигурират границите на коридорите. Така или иначе, законът дава възможност недоволните да оспорят решението по съдебен път, така че те могат да го направят законовия срок пред административния съд в града. Заедно с Бургаския плаж за още 11 ивици в региона се търсят стопани за следващите 5 години. Това са и плажове, които останаха безстопанствени през последните 2 години и при които цената на отдаването им от 100% в последствие бе намалена на 30%, а сега се отдават на половин цена. Освен централния плаж Бургас, тази сутрин бе отдаден под наем и плаж на къмпинг Делфин и този в близост до устието на река Велека. На тези, които и днес останат без стопани, областна администрация ще сложи табели, предупреждаващи, че не са охраняеми и потенциално опасни.